12 плюс 3. В 12 плюс 3 следва среща с един автор, който пише и публикува в мрежата. Това е Христина Делчева Мачикян, по-известна в интернет като Христам. Тя живее и работи в Кърджали. Творбите й ще бъдат включени в обща електронна стихосбирка на блогъри, която се очаква скоро. С нея разговаря Ангелина Пискова. Присяда на перваза ми деня, ужасно уморен след 5 и нещо. След 5 и нещо просто съм жена, забравила, че в мен живее вещица. Това е куплет от стихотворението на Христина Делчева Мачикян «Няма начин». Христина пише от 12 годишна, което означава вече 28 години. Поезията й, изключително четена в интернет, е предимно лирична. Градът, в който живее и работи, Кърджали, не я смущава с особената си атмосфера. Не мисля, че по някакъв начин това може да се отрази на този вид изкуство. Защото те неща си остават някак извън фокуса на нещата, с които се занимавам конкретно тук в този град, а пък най-малко поезията е изкуството, което може да се повлияе от подобни събития в този град. Този негативизъм мисля, че не се отнася само за обстановката в Кърджали. Знам точно какво имаш предвид. Но мисля, че обстановката в страната ни в момента е достатъчно напрегната, за да оказва някакво такова негативно влияние върху изкуството като цяло. Но не мисля конкретно, че влияе върху правенето на изкуство по този начин. Как се е решила да публикува в интернет? Отговорът на този въпрос е доста интересен и много приятно ме връща към едно време, когато тепърва навлизах в тези неща, когато за първи път открих какво е да четеш писани от друг произведения в нетното пространство. Спомням си, че един много силен подтик за мене бяха разказите на Стефан Кръстев, когото повечето блогъри познават като Цифуле Стивън. И след като се запознах с тези разкази, това беше едно малко предизвикателство към мен да опитам сама да пиша проза, тъй като преди това бях се занимавала най-вече с поезия. И след като се запознах с него и общувахме известно време, той ме насърчи да създам свой блог и да започна да публикувам в него. Христина казва, че не е особено нападана в виртуалното пространство, но не е и подмината от атаките. В самото начало, когато започвах и особено по времето, когато бях една от най-четените в блога, тъй като тогава и публикувах много повече, разбира се, имаше и такива моменти, но тези неща никога не съм ги приемала твърде навътре, не са се отразявали по някакъв начин върху живота ми в реалността. Знам, че има всякакви хора. Има хора, за които това е начин на забавление. Други по този начин избиват някакви комплекси, тъй като пък интернет пространството дава чудесна възможност за анонимност на тези писачи. А пък има и просто хора, които е възможно да не харесват моя начин на писане и да изразяват мнение някакво. Така че всичко това го приемам за нещо абсолютно нормално. Спомена Стефан преди малко. Знаеш, че Стефан е най-четения, но и най-нападания блогър. Имаш ли мнение защо така става? Предполагам, че това е така, защото той твърде често е бил и твърде дълго в центъра на събитията около блога. В смисъл, той дълго време е бил много четен, много обсъждан, много популярен и е абсолютно резонно това да предизвика неприязънта на много блогъри от своя страна. Плюс това, начинът по който той пише е доста специфичен. Предполагам, неговия изказ също е възможно да подразнил много от читателите, особено от мъжката аудитория. Да, най-вече се дразни точно мъжката аудитория. Ами възможно е това, напълно го допускам, но мога да кажа, например, че такива, как да ги нарека, може би недоволни от писанията мъжки екземпляри съм срещала и аз с лични съобщения в блога си. Това нещо изобщо не може да ме очуди. Силно вярвам, че Стефан отдавна е преодолял подобни събития. А ето случай, който си спомня от общуването си в виртуала. Сега като ме питаш, си спомням за един случай, когато дълго време в моя блог едно младо момиче явно, в отговор на мои стихове ми пращаше на лични съобщения свои стихчета, които много ме трогваха. Бяха много мили, някои от тях бяха много съдържателни.
И аз веднъж си зададах въпроса защо не публикува нищо от това в блога си. Тогава тя ми писа, че опитала да публикува, но тъй като я нападнали точно от този вид недоброжелатели, за които стана въпрос преди малко, хора, които се подиграват, на които им достава огромно удоволствие да създават негативни настроения, да обиждат и мачкат по-слабите от тях, тя се е почувствала много наскърбена и е престанала да се занимава с това. Ето заради тези неща бих искала, ако има някакъв начин, това да престане. И по-скоро бих се обърнала не към недоброжелателите, към всички останали блогъри и да им кажа: не обръщайте внимание на подобни писания. Това са хора, чието думи са предназначени единствено да дразнят и нямат никаква сила и никаква стойност, ако не им се обръща внимание. За 12+3 Ангелина Пискова.